По предизвикателство на любител на игрите реших да създам проста настолна игра, на която да можем да се посмеем с приятели. Бързо разбрах, че не е в мой стил обаче. Като е гарга, нека е рошева. Като е настолна игра, нека е направена с всички усилия, които мога да си позволя. В следващите няколко месеца ми предстои да науча много за настолните игри. Свързах се с разработчици с опит за гърба си. Чрез техните напътствия ще оформя играта, която искам да създам. С запалени играчи ще тестваме играта и ще се подсигурим, че всичко или поне повечето неща работят по начина, по който искам. А професионални художници ще ми помогнат да пресъздам фантазията, която стои зад механиките. И ако всичко мине по план, в крайна сметка ще създадем настолна игра с карти. Това е печелившата ръка. След завършването на изображенията и за последния архетип, е време да премина и към финализирането на работата по играта. Планувах си следващите стъпки и започнах да действам. Бях направо инерция, но на пътя ми се появиха сериозни пречки. В този епизод ще ви споделя малко повече за това, за новите ми планове, както и за потребителския интерфейс на играта. Преди време писах на 24 печатници за разпечатването на играта. От тях 4 ми отсвириха директно, с 2 аз прекъснах комуникацията, защото условията им не ме устройваха, с 5 започнахме комуникация, а другите 13 въобще не ми отговориха. След известна размяна на имейли и обаждания се спрях на една от 5-те печатници и помолих за оферти. За целта на видеото няма да им споделям името, защото за момента далеч не е сигурно, че ще работя с тях. Първоначалните оферти изглеждаха прилично, макар че имаше компромиси с някои от материалите, които си представях. Качих се на колелото и потеглих към офиса на печатницата, за да се срещна лично с тях. Проведох дълъг и изчерпателен разговор за материалите, изработката и прочее. Хората бяха доста отзивчиви и успяха да ми помогнат с много информация за печатането въобще. Картите пак ще са картонени. 350 грама двустранен мат. Кутийката все още е малка по план, но ще е по-голяма от началните ми очаквания. Книжката с правилата ще е А6. За полето договорих текстилен материал, както си и мечтаех. Чиповете и броячите са по-сложни. От печатницата не можаха да ми предложат добър вариант и за сега сам ще потърся алтернативи. След като имах идея какво ще печатам, беше време да си съставя и план. За да може да бъде проектирана кутията, трябва да е ясно колко ще са големи нещата, които ще се съдържат в нея. Първо ще трябва да разпечатаме всички елементи, за да може дизайнер да направи план и чертеж. След като имаме разгъвката на кутията, Елена ще може да започне работа по обрисуването й. Вследствие на добрата й работа по изображенията, реших пак да се спра на нея за кутията. След това ще сцепим мострите от тестване, за да се уверим, че съм избрал правилните материали. Е, когато съм уверен, че всичко е точно, пускам за печат 10 пълни мостри с кутия и всичко. Част от тях ще разпратя по издатели, с цел да ги придумам да направят определена бройка начални поръчки. С другите ще обиколя местните фестивали, за да натрупам популярност и да промотирам своя краудфандинг кампания, която мисля да стартирам през есента. Целта е да финансирам предварително печата на 100-150 копия, а остатъка до 200 да е предварително закупен от някого. Плановете обаче са за това, за да се развалят. Срещнах се с Христо Йорданов от Бордерия, за да ми разкаже за техния опит с краудфандването на тяхната игра Трикъска. Бях предвидил разговорът да бъде излъчен в отделен брой, много по-напред във времето. Това, което Христо ми каза обаче, ми отвори очите, че имам по-добри опции от тези, към които се бях насочил. Първо, офертата за мострите, която бях получил, ми идваше малко скъпо. По-добре беше да потърся още. Що се касае до мострите, нямам причина да ползвам само една печатница за всички елементи. Може да ми се наложи да пообиколя малко, но това едновременно ще ми спести пари и ще ми даде продуктите, които искам. Колкото до финалния продукт, най-добре е да избера един единствен производител. Аз също тръгнах от подобно нещо в началото, исках просто да имаме игра.
Обаче в един момент се оказа, че разликата между това просто да направиш игра и това да я направиш с истински манифекчеринг, който наистина да ти даде конкурентна цена, да асембълни цялото нещо и така нататък, не е толкова голямо от това, което ти в момента възнамеряваш да правиш. Друг важен негов съвет е да се насоча към по-сериозен чуждестранен разработчик. Причините са изцяло финансови. Аз ще ти кажа за приказка. Себестойността на кор кутията, айде без да се включват тези матриците за фигурките. Общо взето горе-долу ще излезе същата цена като твоята игра, като себестойност. Което означава, че има проблем с остойностяването на артикула. Стана ясно, че офертата, която са ми предложили за единично копие на моята игра при 200 броя печат, е еквивалентна на тази, която Христо е получил за неговата игра от китайската печатница. Знак за равенство между изработката на двете не може да има. С това планът се промени. Фокусът за момента пада върху изготвянето на мостри на играта. Изображенията трябва да бъдат изрисувани. За това ще ви споделя малко повече информация след малко. Книжката с правилата трябва да бъде странирана. С това ще се справя лично и ще ви разкажа следващи пъти. След като имам завършена мостра, ще я представя на издатели. Ако не успея да ги убедя да издадат играта ми, ще се погрижа за това сам, чрез чуждестранен производител. В хода на времето ще мога да представям прототипите по събития и да трупам популярност за играта. Не съм си поставил конкретни срокове, но да разпечатам мостри това лято и... Да зная дали ще работя с издател или ще печатам сам до края на есента, ми се вижда добре. Също така искам да споделя, че вече имам предвиден автор на интерфейса на играта. Това е Кристиан Атанасов, познат още като KickGod. Негова е заслугата за логото на поредицата. По първоначална оговорка той ще се справи с лицето и с гърба на картите, както и с полето на играта. В този брой няма да се впускам в подробности за работата му, но тя до момента надминава очакванията ми и определено съм развълнуван за крайния резултат. Ще посветя повече време на тази тема в някои от следващите броеве. Отминава много активен месец на работа по играта. Бях разкъсан между доста различни задачи и трябваше да оправя всички едновременно. От всичко това излезе нещо положително в крайна сметка и сега имам нов план за действие, с който ще се справям в следващите месеци. За да разберете какво ми предстои, гледайте и следващия епизод на Печелившата ръка.